Една тема, която често става повод за разговор в различните беседи с колеги. Много често някой колега ме пита: Крис, как си с каста? Какво се случва? Какви са нещата? Често графика ми е пълен, бачкам, но като тегла чертата на края на месеца, всъщност сметките не излизат и каста е празна. И това е в дълъг период от време, в повторяемост и така нататък. Как се опращи в тези ситуации? И започваме да бистриме ни разговори и така нататък. Реших разговора този път да е публичен, защото това е проблем, в който вярвам, че всеки един от вас, който се занимава с сервизна дейност, е попадал или в момента в тази ситуация, така че гледайте, ще бъде интересно. Първото нещо, което искам да засегна е, че ако се развивате в автомобилния бранш, ако предлагате някаква сервизна услуга и искате тя да расте, искате нещото, което правите да расте, трябва да имате кристално ясни принципи и посока, в която се движите. И тук някой ще каже: Крис, кристално ясните принципи ли ще напълнят касата на моя сервиз? Всъщност, отговорът е да. Кристално ясните принципи ще напълнят касата и ще те освободят от всяки ситуации, които някакси така ти затварят съзнанието, затварят абсолютно всичко, което те развива. И второто нещо, което ще подобри микроклимата, който си създал, е умението да казваш не. Доста често идва при нас някой клиент и ние на драго сърце го приемаме, даваме абсолютно всичко, с което разполагаме, целият ресурс, целият така ноу-хау, който сме изградили през времето и така нататък. Готови сме да му предложим абсолютно всичко, което има, само че този клиент не е нашия клиент. Има два типа клиенти. Едните клиенти са нашите клиенти, другия тип клиенти са клиенти, които не са нашите клиенти, те са клиенти на някой друг. Само че ние като сервиз, като услуга не сме изградили фунии, които да отсяват, да отсеждат нашите клиенти и на базата на такъв тип фуния да попадат най-долу само тези клиенти, които са за нас, които могат да се впишат, които могат да използват услугата, които могат да заплатят за услугата. Нещо, което е изключително важно, ако предлагаме ексклюзивна услуга и така нататък. Много често, когато нямаме такива фунии, когато нямаме цетки, попадат всякакви клиенти, клиенти, които са за нас, клиенти, които не са за нас и така нататък. Една от елементите на фунията, на цетката, е именно кристално ясните принципи и умението да казваме не. Нещо, което обягва на супер много колеги в бранша и виждам, че е огромен проблем, и това е причината да има супер много работа, но накрая, когато се тегли чертата, да няма нищо резултатно. Давам веднага един елементарен пример. Идва клиент, който иска оферта от нас, а ние му даваме оферта и клиента казва: дай ми парт номерата на частите. Помежду другото, тук е момента, ако не пускате оферти, сега е момента да поправите това нещо и да пускате оферти. Ако пък пускате оферти и офертите са ви с включени парт номера, сега е момента да поправите това нещо и парт номерата да изчезнат от офертите, защото има супер много клиенти, които се възползват от времето, от труда, от абсолютно всичко, за да се здобият с парт номерата. След това се почва едно великото прецъкване и проверяване от 5, от 10, от 15 неща, докато получи най-добрата цена и накрая си смени частите сам. Няма лошо в този модел, отбелязвам го, просто го има, това съществува. Изключвате парт номерата, съответно клиента иска парт номерата, казва: дай ми парт номерата, аз имам познат на познатия на познат, който има отстъпка и къде си, аз си взема по-добри цени за частите.
И ние на добро сърце даваме, нали, парт номерата, нищо, че сме изгубили време, нищо, че това време няма да ни бъде заплатено, нищо, че времето е единствения ресурс, който не може да възстановим и така нататък. Даваме на драго сърце частите и клиента престига с купените вече части и казва, аз ще ти плата само за труда, нали, знаеш, то на тебе ти е важно труда. Истината е една огромна истина, която е хубаво да се знае така широко, масово. В България не се печели от труда на който се заплаща за конкретен ремонт, защото ставките, цените и така нататък са много неоправдани. Но тук някои хора ще кажат, о, от Крис не е така, не си прав и така нататък. И тук бързам да кажа, че директно един клиент, който идва и казва, ще платя само труда, не знам точно какво ще плати, дали заплатите, дали данъците, които плащам, дали инструментите, дали ноу-хауа, дали програмите, с които работиме, дали всичките, цялата тази база, ноу-хау и абсолютно всичко, с което разполагаме, дали наймите на помещенията, кое по-напред плаща с единия труд, който иска да плати. И тук е много важно да имаме съответно така фуния, изградена фуния, която да отблъсква такъв тип клиенти и да се знае, че реално погледнато няма как някой да дойде и да ти донесе частите. Например, ти да имаш една популярна фаза, да отидеш в ресторанта, да си занесеш продуктите и така нататък. Втората така може би хубава съпоставка е да отидеш в дискотеката и съответно да си занесеш алкохола. Напротив, много от хората отиват в дискотеките, купуват алкохола на 2 пъти, 3 пъти, 4 пъти, 10 пъти по-висока цена и нямат абсолютно нищо против. Някакси обаче в автомобилния бранш е заложено, че можеш да си занесеш частите в сервиза, което е брутално предсакващо, когато се дръпне чертата и съответно за това, теглики чертата на края на месеца, разбираш, че си работил за лудо и сметките не излизат, защото си имал 3-4-5 клиенти, които първо са ти загубили времето да им направиш оферта, да им дадеш парт номерата и така нататък, къде си плащаш за програмите, плащаш си за каталозите, плащаш си за абсолютно всичко, никой не ти е заплатил времето, съответно след това идва колата, вкарваш колата с части на клиента, разбираш в процеса, че нещо е сбъркано или пък кой бил в тази ситуация. Идва колата, клиент ти носи частите, разбираш, че нещо е сбъркано, или пък нещо не е дозето, или пък нещо липсва, нещо ще се чака, колата остава на подемника. Всичко това губи време, губи средства и съответно клиентите, които са готови да си заплатят за услугата от край до край, защото, мили колеги, вие предлагате цялостно решение на конкретни проблеми. От взимането и доставането на конкретните ресурси в лицето на резервни части до съответно смяната и оправянето на конкретния проблем. И съответно даването на гаранция за текущо извършения ремонт. Сега не говорим за сервизи, които работят от ден до падне, всичко е бързо оборотно и така нататък. Говорим за сериозни сервизи, които си държат на името, съответно колеги, които работят и стремат всичко да е качествено. Така че, общо взето, вие предлагате цялостно решение. Съответно, имах ситуация наскоро, в която клиентът ми казва, Крис,
изпратете ми парт номерата, аз имам познат в официалния сервис, той ще ми вземе частите с 20% отстъпка. Е, даде, ама за мястото, за слота в графика, който се опитваш да се вредиш, ти в момента чакат още хикс на брой клиенти, които са готови да си заплатят пълната цена за цялостната услуга и дай ми една причина, поради която да те вместа в графика, да ти направя някаква услуга и така нататък. Е, даде, Крис, ама качеството, с което ще ми направиш текущия ремонт, няма значение за какво ставаше въпрос, текущия ремонт, знам, че е най-доброто в България. Човек, ти не можеш да си платиш таксата за входното ниво, а пък ми обясняваш, че реално погледнато знаеш, че качеството ще е на много високо ниво и така нататък. Така че, привет на всички. Така че, ако се чудиш защо нещата не се получават, нямаш кристално ясни принципи, съответно умението ти да казваш не, доста често не присъства в разговорите ти с клиенти и няма нищо лошо да кажеш не, няма нищо лошо да върнеш някой клиент, няма нищо лошо да освободиш някой от слотовете в графика. Защо? Защото когато има свободно пространство, идва следващ клиент, който е готов да влезе при условията, които ти даваш за конкретното нещо. А не клиента да дойде и клиента да ти поставя условия. Аз не мога да си представя да отида някъде да ползвам някаква услуга и да поставям аз условията при какви условия точно ще се използва тази услуга. Нищо, аз съм клиента, нищо, аз давам парите. Отивам, предпочитам винаги да дам повече и да знам, че моята работа е свършена по най-добрия начин и съм получил решение на проблема, който съм имал. Не мога да си представя, че отивам някъде и почвам да извивам ръцете на някой и му казвам: аджоба, си донеса продуктите в ресторанта, аз си донеса частите в сервиза, аз ще си донеса алкохол в дискотеката, аз ще направя абсолютно всичко от тебе, ако мога да взема само най-доброто, и това е. Истината е, че не винаги ни устройват и получаваме най-добрите условия, но доста често качествената услуга дава много повече от 20%, които може да вземеме. Защо? Защото ето веднага мога да ви дам пример с нашите услуги. Ние винаги даваме повече, отколкото клиента плаща. Дали ще е в нещо минимално, като добавена стойност, например да се чисти автомобила, дали ще е нещо, което, например, ще направим цялостно решение, ще обединим някои неща, клиента ще заплати по-малко накрая, дали ще вложим допълнителни материали, като общи материали, силикони, пасти и така нататък, няма да таксуваме цяла бройка на човека. Всякакви такива малки неща, за които в друг случай, ако отиде клиента в магазина и каже: добър ден, имам нужда от силикон за конкретно място, те ще му кажат: силикон струва 130 лева, например, ето една опаковка е. И никой няма му каже: ама на вас ви трябва една капка в края на гарнитурата от този силикон и за това ние ще те таксуваме 10 лева от тези 130. Всеки ще му даде цяла опаковка силикон. Така че, реално погледнато, ние не го таксуваме това силиконизиране в края на гарнитурата, ами реално погледнато го даваме като добавена стойност. Хиляди такива малки неща и аз много често в разговори с клиенти казвам: в момента може да не получите на общата картина някаква конкретна отстъпка, но в дългосрочен план получавате много повече
в отношенията ни, в това най-малкото всичко да мине добре, да знаете, че колата е сигурна, да знаете, че ремонтът е направен добре, да знаете, че тръгвате утре на път със семейството и знаете, че тази кола е сигурна и че няма да ви остави. Знаете, че нещата, които сме направили веднъж, няма да ви губят повторно време. Нещо, което е много важно. Повторното изгубено време за едно и също нещо. Не стига, че един път клиента губи време, губи втори път време. И не е само времето. Губи умствен ресурс, в който ние като хора може да направим нещо друго. Може да се порадваме на наши близки, може да се порадваме на хората, които обичаме, може да отделим време за себе си. Но ние се занимаваме отново с ремонти на ремонта, който вече е направен. Така че, реално погледнато, когато дойде следващия път някой клиент и се опита да ти извива ръцете, да ти каже, да ти извади от 10 кладенеца вода: Крис, аз имам познат в авторизирания сервис. Този мой познат каза, че ще ми извади части с 20% отстъпка. Директно. Отговорът е не. Не става. Отиди при твоя познат, отиди при някой колега, отиди при някой друг, просто да не си тук. В дългосрочен план, когато погледнем едни такива отношения, в които човека, който предлага услугата, и клиента влизат в едно партньорство. За да съществува едно партньорство, има вземане и даване от едната и другата страна. Влизайки клиента с оговорката, че той реално погледнато не е готов да заплати за цялостното решение, което му предлагаш, той чупи това партньорство. И в дългосрочен план ти се съгласяваш, че партньорството ви е счупено, и винаги, колкото и да даваш от теб като услуга, като стойност, като старание всичко да мине адекватно, да е добре и така нататък, никога това партньорство няма да е успешно и двете страни да са доволни. Така че, общо взето, много, много добре и много съзнато влиза и в партньорските отношения с клиентите, и карай толкова осъзнато клиентите да влизат в партньорски отношения с теб. Аз отделям супер много време в разговорите с клиентите. Съответно, колегата приемчик, и той отделя супер много време за разговорите, всичко да е изговорено, кое, как, защо, и двете страни да са наясно. Защото, когато ние даваме, искаме и от другата страна човека да е готов да даде толкова, колкото ние даваме, и съответно да има баланс. Едната страна ще даде повече, другия път другата страна ще даде повече. И нещата се балансират. Също нещо е и от към страна сервис. Ако услугата ми не е достатъчно добра, гледайте как да подобрявате услугата, защото това е една банкова сметка, това са две банкови сметки, които се отварят, когато си стиснете ръцете с клиента и клиента си стисне ръцете с вас. Ви отваряте една банкова сметка при него, той отваря една банкова сметка при вас. И съответно има постоянно пълнене и изпразване на тази банкова сметка. Когато всичко мине наред, правите транзакция в очите на клиента. Правите транзакция в очите на клиента и съответно попълвате, входирате положителен баланс в неговата сметка. Тази сметка е чисто емоционална сметка и е по усещане. Когато съответно клиента връща към вас резултата на услугата, който е получил, входира във вашата, ако искате го наречете, емоционална банкова сметка, ако искате си го кръщете по друг начин, както и да е, входира в вашата емоционална банкова сметка, съответно депозит. И е много важно да правим редовно такива депозити,
и да пълниме банковата сметка на нашия клиент. Защо? Защото неимоверно в едни партньорски отношения има както пикове, така и спадове. И е много важно, когато има спад, когато нещо се обърка, нещо, което дори да сте дали абсолютно всичко в ситуацията, но нещо се объркало, нещо, което не зависи от вас. Много е важно да има депозит в тази емоционална сметка, от който вие може да изтеглите. И съответно, еквивалентно, когато нещо се обърка от страната на клиента, той да има депозит, който може да ползва при вас. Например, обърква се нещо, някаква фактура трябва да бъде оправена, но пък нещо се забавя при него, някакви финансови потоци се забавят и така нататък. Той да има очите и ушите да дигне телефона и да каже: аджеба, Крис, имам някакъв проблем, ще се забава с седмица, две, три, пет, можеш да ме чакаш, имаш ли такава възможност? Така че, общо взето, ако все още не можеш да казваш не, ако все още нямаш принципи, това е причината, това е една от причините касата да е празна. Ако искаш да промениш това, сядай и виж какви са принципите, каква е фунията, какво е входното ниво, какво се случва изобщо и реално погледнато как клиентите могат да остават пари за цялостната услуга. Надявам се, че това видео било полезно. Ако е така, сподели го, нека стига до повече хора, нека повече колеги сме адекватни и ориентирани в това, което правим. Защо? Защото времето, с което разполагаме, не е неограничено. И е сега, ще се обърнеш, сега си на 30, само след 20 години играта приключва, да не кажа и след 10, така че времето изтича. Ползвай го адекватно. Ако все още не инвестираш в себе си, в своите знания, в своите умения, цъкни линка по-горе, виж как може да станеш част от Дигиталната академия за механици и нека заедно развиваме едно по-адекватно общество на успели механици, които работят адекватно и съответно предлагат качествени услуги на своите клиенти. Нека видим малко от вашите коментари. Христо казва: привет, Крис. Валери казва: а труда на човека, който ще му даде номерата на частите, кой ще го плати. Именно това казвам, целият процес, нито труда на човека ще бъде платен, нито програмите, които се използват, нито каталозите ще бъдат платени, така че всичко се обезмисля. Венци казва: привет, Крис, много си права в случая. Благодаря. Детелин казва: прав си, но магазините научиха всички клиенти да им дават по 30% отстъпка в стремежа си да продават. Това си проблем на магазините и на клиентите. Разграничавайте отношенията. Клиент-магазин – едни отношения. Клиент-сервис – други отношения. Клиент-сервис – доставчик на части – трети отношения. Различавайте различните отношения. Нямате общо с отношението клиент-магазин. Човека може да отиде да си купи всяка една част, но ако може да си я монтира сам. Така че, ако иска да ползва вашата база, трябва да имате принципи. Трябва да може да казвате не. Елементарни неща, които трябва да правим. Имайте хубава и много усмихната вечер и не забравяйте да споделите.